титла в 80 кг. На 31 години е Хаджимурат Зороев, на 25 е неговия опонент от Грузия. Само с дясната ръка играе Хаджимурат Зороев. Много по-силна е тя от лявата му. Да видим сега, всеки момент ще бъде даден старта, какво ще се случи. Бърза победа ли ще видим или ще има матч? Гласят съдиите двамата състезатели. Опитва се грузинеца да вкара рамото си и да вземе известно предимство. И много бърза победа на Хаджи. Или съдиите видяха някакъв фаул? Не. Златен медал за Русия, Хаджимурат Зороев. Сребро за Грузия, Зораб Тавберидзе, и трето място за Турция, Рушчан Кучак.